Meta Ray-Ban дисплей. Работят ли в България и какво всъщност може да прави с тях? Още през септември бях на Meta Connect в Менло парк. Марк Зукербърг представи очилата, аз ги тествах още на следващия ден и бях наистина впечатлен. От тогава просто нямах търпение да си ги купя. И ето, вече са при мен. Нека бързо ги разпаковаме. Идват с тази гривна, чрез която се управляват очилата. Много е важно да знаете точния размер на гривната си, за да приляга добре и да може да отчита електромагнитни сигнали, които мозъкът ви изпраща към мускулите на ръката. Така реално управлявате очилата. Това не са просто очила с камера и микрофон. Магията е в това, че съдържанието се прожектира директно пред дясното ви око и само вие го виждате. Това се случва чрез специални лещи, наречени Waveguide и малък проектор вграден в рамката. Честно казано, усеща се като технология от бъдещето. Да, още са в ранен етап, но признавам си, понякога се чувствам като Iron Man. Единственият минус е, че Meta AI все още не работи изцяло в Европа. Въпреки това, ето какво можете да правите с тях още сега. Да навигирате с карта в реално време директно пред очите си. Да слушате музика от приложения като Spotify, да си пишете и да провеждате аудио и видео разговори с приятели в Instagram, Messenger и WhatsApp. Да играете единствената игра, създадена специално за тези очила. Да правите снимки и видео и да виждате в реално време какво заснема камерата, както и да увеличавате или намалявате зума и звука с едно просто движение. Да видите субтитри в реално време на това, което казва човека срещу вас, включително и превод на друг език. В момента в Европа единственото нещо, което можете да питате Meta AI е за времето, но когато пълната AI функционалност стане достъпна, тези очила ще станат изключително мощни и това е само началото.